И така, днес трябва да разберем, скучно ли е на борда в дните, когато корабът не спира на пристанище. Нека да видим. На петия етаж или пети дек, както се казва на корабите, готвачи правят демонстрация на карвинг. Стотици пасажери са се струпали край огромна видеостена в централното фоайе. В един от баровете дерматоложка обяснява, цитирам, как за 10 минути да станем с 10 години по-млади. Не мога да ви опиша колко семинари, беседи и курсове се водят ежедневно на круизните кораби. Има срещи за запознанства и дори вечери на анонимните алкохолици. Хората си правят тук турнири по бридж, билярд или боулинг, посещават уроци по танци или просто се наслаждават на музиката по откритите палуби. Безкрайни са забавленията за децата на борда. Цял екип от аниматори работи с тях. Разделят ги на групи според възрастта, организират им състезания и празненства и общо взето децата са щастливи. Можете да ги оставяте на аниматорите на кораба безплатно от сутрин до вечер, дори тогава, когато слизате да се разходите на брега. Ако пък не обичате детски шум, вашето място е на 15-ти дек на кърмата, където е само за възрастни. Тук пасажерите събират слънце, пиват си, някои четат, други плетат, повечето нищо не правят. Тактуват си в ритъма на музиката или в ритъма на тишината, полубудни или полузаспали от щастие. Всеки круиз е много различен. Някои са шумни и весели, с дискотеки и партита, други са тихи и спокойни и предлагат релакс и почивка. Дали е скучно в дните в морето, преценете сами. В момента нашия кораб кротко плава към Палермо, столицата на остров Сицилия. Утре ще бъдем там и ще видим светилището на Света Розалия, стария център на града и една от най-известните катедрали в света. До скоро!